Здравейте! Днес ще ви покажа как чистим клетката на нашите свинчета. Първо слагаме ръкавици. Махаме всички предмети от клетката. През това време свинчетата обикалят из къщи. Изхвърляме старата постелка. Почистваме ъглите и дъното на клетката с гъбичка и сапун. Къщичката и купичката за храна измиваме с гъбичка, с вода и сапун. Подсушаваме купичката за храна и къщичката с сух парцал или суха кърпичка. На дъното на клетката постиламе еднократен чаршаф. След това засипваме с талаш или пелети. Отгоре постиламе с сено. Ако клетката е само с талаш, свинчетата и ние можем да получим респираторни проблеми от пръхта. Ако е само с пелети, могат да си разранят крачетата. Затова слагаме отгоре сено, в което да се ровят и да го хрупат. Поставяме къщичката. Много е важно свинчетата да имат къде да се крият, защото в дивата природа те са плячка за някои диви животни и имат нужда от място за скривалище. Винаги трябва да имат в купичката си за храна еднородни гранули. Изливаме старата вода. Измиваме бутилката с препарат за чинии и я пълним с изворна вода. Свинчетата ни имат отделна гъба и отделна четка за шишета. Връщаме свинчетата вътре в клетката. Ние чистим на нашите свинчета 2-3 пъти седмично. А вие по колко пъти чистите? Какви постелки слагате на вашите свинчета? Моля, споделете долу в коментарите. Довиждане!